Дами и господа, този поздрав е специално направен за Емил Испанеца, жена му Илияна и Мерто Търнене, за тяхните кръстници, за най-якото Ауди. Лазер Продакшн. Семейство от Търнене, поздрав керава, Меромеске от Джамбази, о Емил от Джамбази, кай си леско в баро. Ромален ми фамилия, мастарен ту маре мосте, и симан будбари фамилия, капа барав тумен. Вали гърми на Емил Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. Леси баро алаф, о Емил Джамбаза, о най-баро Андо Петревене. Ефтино леу, ефтино бикнел, всичко сам постиги насам, се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите де. Вали гърми на Емил Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. О Емил Джамбаза, те шунен со Вакерова, наш ти перавен ми фамилия, аме синям думо думесте, одоле си баре легендария. Тари бари Търнене, о Джамбази, о баре дому како, баре вилесто. Вали гърми на Емил Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. Лешунен, о Емил Джамбаза, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о баро, а кале о саврете джамен, ме фамилия, наш ти перавен амен. Душман, душман, те шунен, душман, душман, те